Мечтая за Интер, ама няма да стигна до там. Така че в момента съм в Левски, щастлив съм пак в Левски. Нормално аз като всеки момче мечтая, но както виждате вече не съм на 20 години, така че ще видим. И Карди си тръгва, може ако може да ме вземат, не знам. Ще ми пише съобщение. Съм готов.